Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Рос и започваме с 8-я кръг от втората германската Бундеслига, извинявам се. Штутгарт приема Новак Анхен от дома. След три поредни хикса, Штутгарт сега ще търсят победата, особено на този тежък терен. Ще видим как ще се представя и Анхен с новия си облик. Штутгарт със схема 4-2-3-1, на вратата е Урайх. Пред него са Целози, Ликелоци, Тащи, Тамаш, Молинаро, дефензивни халфове Квист и Гентер. След това са Хажнал, Швеглер, Трауре и на върха на атаката е Шибер. Гебхарт пък е контузен за домакините. Ахен, схема 4-2-3-0, на вратата Трап, пред него са Фалкенберг, Копара, Берге, Тайхайра, Солдо, Суарес, Мартиньо, Лайтнер, Тонев, Перея, Ларсен е контузен, както знаете, от миналия двубой. Съдия на матча е Дитмар Шньолебе. Шньолебе, извинявам се. И така, Анхен ще играят своята игра, ще се опитат да направят всичко възможно, да продължат да добрата серия от матчове. Естествено, това няма да бъде никак лесно. И сега първи грешен пас в матча. Штутгарт са корав домакин, така че ще бъде наистина трудничко да се справят с тях Анхен. Тонев сега. Пас към Лайтнер. Лайтнер подава към Тонев. Ще успее ли Българина да достигне топката? Успява, центрира, но не точно. Осми кръг вече. Анхен се справят до този момент отлично. Само с две загуби и 6 победи. Също така Фрайбург могат да се похвалят, че че играят много добре до момента. Ще бъде интересно и когато дойдат тези сблъсъци, именно с Енергик Огуст и Фрайбург. Много се засуети тук Алберто Перея. Трауре, ето бърка. Сега и Фалкенберг бърка. Трудно ще се играе на дъжд, знаете. Анхен не са от най-добрите отбори за дъжд. Сякаш в повечето случаи нещата не работят в тяхна полза. Ето го Тамаш сега към Гетнер, Трауре отново. Този път добре успява да се измъкне Трауре. Квиста ще шутира. Карамбол и ето че Опара успява да изчисти топката. Сега Солдо. И може би наистина трябва да владеят малко повече топката, но виждате, че сякаш домакините се представят в момента доста добре. Хофенхайм пък поведоха на Мюнхен Гладбах. И... А! Какво се случва сега? Тайхайра се контузва. Това е много лоша новина. И ще трябва да бъде заменен. Аз с карт не го вкарах. Битров ще влезе на него място, но наистина много неприятно. Неприятна контузия. Първо Ларсън, сега и един от така доста бързо свикналия Тайхайра. И добре вписали се в състава на Анхен. Много жалко наистина. Сега Битров ще изпълнява неговите функции. Ето Перея отново не успява да се спре. Днес не върви много играта на Анхен. Трауре сега. Ще видим и Битров как ще се представи по лявото, по левия фланг. Тонев, ето, точно към Битров е топката. Опита се Битров да върне. Ето, виждате ли, просто не върви играта на Анхен. Е
Много добре са покрили всички свои зони футболистите на Штутгарт. А тук най-сетне Лайтнер с топката. Сега ще задържи Перея, той ще подаде към Лайтнер. Ох, Солдо в тези преди позиции, какво да прави Младока. И Тонев изчаква хитро Битров. Той ще центрира, само че доста слабичко беше, с неудобния му ляв крак. И тук трябва да имаме фаул 100% срещу Мартинио. И ето, че Молинаро минава, получава жълт картон за това нарушение. Добре се измъкна Мартинио. Оу. И сега центриране. Солдо шутира! И видяхте, всъщност този удар не беше изобщо за подценяване. В крайна сметка е мокро времето. И Солдо наистина отправи един много интересен удар. Сега Суарес губи. И грешен пас и за Штутгарт. Не от най-добрите начала за тях за сезон. Ето Битров сега подава към Тонев. Тонев ще върне услугата на Битров. Той е към Лайтнер. Леверкузен повежда вече с 2-0 срещу Кайзерслаутерн. Суарес към Терея. Тонев сега към Битров. И Битров видя тръгналия Тонев. Веднага обаче Швеглер или както е там успя да му припречи пътя. Сега Хажнал. Трешка. Ето, че Битров се справя. Продължава атаката обаче на Штутгарт. И Битров отново стабилен. Сгрешиха отново топката. Опара и сега Слава ще изчисти, за да сложи край на това първо по време. Не е много интересно, бих могъл да кажа. Битката е по-скоро в центъра. 13-ти Штутгарт. До момента се представя добре. Срещу Ахен, които се намират трета позиция. Е, този удар на Солдо беше най-сериозното и опасно положение, което имаха гостите. Със сигурност вече през втората част. Започваме с втората част. Ахен ще търсят 100% гол, колкото и невероятно да звучи, но и точката на този, на каквото и да се вземе в този двубой като точки е страхотно. Траоре сега. Да видим какво ще направи играча на домакините. Топката излиза в корнер. Ето го центруването. Опара отново. Добре, въздуха, страхотен удар. Сега Солдо ще трябва да изчисти топката и го прави. Невероятен удар. И с гредата определено тук ще спаси Ахен от това да не инкасират гол. Иначе страхотен шпагата Лайтер, обаче съдята е доста по-строг, колкото си мислех. Удар сега е малко опасен. Късо изпълнение от страна трапка. Мартино греши. Не поправи грешката си, което е още по-лошо. Молинаро сега към Гентнер. Траоре. Веглер. Не! Така. Какви са сега? Швеглер. Много добър пас по крилото към Ханжао. И да видим!
Швеглер мисля, че беше това. Пропусна много чисто положение да отбележиш с глава. И слава богу. Време е сега за Бьорвен да влезе. Да видим как ще се справи той на върха на атаката. Тъй като Пере е определено изолиран, е като цяло ще се търсят сега центрирания. Като цяло играта на Нахен в атака не спори. Не могат да разиграят картофните бръмбари и да стигнат до по-интересно положение. Лайтнер към Солдо. Солдо задържа. Бьорвен сега към Лайтнер. Отново Бьорвен. Няма го обаче в наказателното сега. Няма смисъл да се центрира. И фал в полза на домакините. Солдо го извършва. Волсбург намаляват пък резултата срещу Шалке 0-4 дома. За 1-2. Явно ще се съвземат бързо. А сега Берге с страхотен шпагат успя да прекъсне тази атака. Ето, Лайтер видя сега Бьорвен. И Бьорвен има възможност. Но за жалост не успя да шутира. Квист сега с топката. Шибер. Ето го отново този шпагат на Берге. Наистина е впечатляващ. И сега Лайтер към Бьорвен. Дали Бьорвен ще отбележи? Такъв много слаб удар. Но очаквах малко по-различно движение на играча и затова се обърках. Но също са много добър удар. Ще има смяна. Мартиньо ще напусне и Трумбич влиза на негово място. Наистина е жалко за тази ситуация. Сега Лайтнер ще центрира. Може би ще е добре да го направи към Опара. Ето го Опара! Гредата спасява Штутгарт! Ето точно това иска да се случи, но голът все още е мираж срещу Штутгарт. Солдо сега шутира и отново с вратаря на домакините ги спасява. Ето че Солдо показва потенциал. Центриране сега. Този път към Бьорвен. Не успява норвежица да направи нищо интересно. Суаре сега! Колко леко удар само! Центриране на Лайтнер! Ух! Страхотен натиск тези 2 минути на Ахен изпуснаха не една добра възможност. И могат да съжаляват, безспорно. Лайтнер сега опита се да изведе Трумбич. Топката не мина. Тонев сега и той не тръгна. Какво става? Тук трябва да има фал срещу Битров. Не, съдята казва, че няма. Така, центриране. Да видим право на Фалкенберг. Суарес сега към Трумбич точно. И Бьорвен сега ще даде топката към Трумбич. Много слабичка беше. Солдо сега, аз към Тонев. Това топката е в Солдо. И ето че Лайтнер има възможност, опитва се да прехвърли вратаря. Видяхте, ще се получи много, много интересно. И топката излиза в тъч. Последна смяна, може би за Штутгарт, за този двубой. Гентнер
Отстъпва мястото си на Одел. Квист. Пас към Хажнал. О, това ли ще е гола за Штутгарт? Не! Все още няма да имат победа явно Штутгарт. И така 0 на 0 завършва този двубой. Имаше много интересни положения, както пред вратата на Штутгарт, така и пред тази на Ахен. Интересно второ полувреме, но в крайна сметка двата отбора се поделят точката. И първи хик за Ахен през този сезон. 5 победи, 1 равен и 2 загуби. И за сега поне остава една победата като гост срещу Хофенхайм. Другите, за жалост, гостуване не успяха да бъдат взети. Днес имаха голяма възможност. Горната града пък спаси Штутгарт. Изобщо интересен беше този двубой за гледане. Особено тази втора част. Ето голям шанс. Дава ми шанс на Трумбич и на Солдо да се развиват и така нататък. Естествено и без Ларсън се видя, че е малко претъпен атаката, въпреки че не мога да се още да се да свикта с Рафаел Мартиньо. Ето ги оценките. 5,80 за Солдо, за жалост. Иначе 6,90 за Берге и Фалкенберг. Добри оценки като цяло за защитата. Виждате, Мартиньо и Пере бяха просто страхотно изолирани от играта. 4 на 6 ударите в полза на Ахен, 1 на 5 в очертанията, 42 на 58 владение и 1 на 2 корнера. Хофенхайм все пак се победиха Борусия Мюнхенгладбах с 2 на 0, Леверкузен разби Кайзерслаутерн с 4 на 1, Айнтрахт Франкфурт взе точка от Байер Мюнхен от дома при 0 на 0, Енергийк Котбус взе точка от Вердер с 1 на 1, при завършване на 1 на 1, Хановер, Нюрнберг 0 на 0, Фрайбург по нова победа този път срещу Кьолн 3 на 2, Волсбург загуби домакинството си от Шалке с 1 на 3, а Дортмунд победи Хамбургер с 2 на 0. В класирането Леверкузен е с 22 точки, след тях са Байер Мюнхен с 20, 17 за Дортмунд, все още в топ 4 се намират Ахен с 16 и по гола разлика само изостават от тях отбор на Шалке. Фрайбург пък и те остават в топ 6 с 15 точки. Следващия съперник, Волфсбург, пък се намира на 9-та позиция с 10 точки. Енергийк Котбус, за жалост, се задържаха на 16-та позиция, без победа до момента за Нюрнберг и Кьолн. Ще се видим вече през следващия кръг, когато Ахен ще посрещат Волфсбург.